Тежък ли беше матчът, така да ви попитам? Взехме матчът, точките са важни, но матчът беше ли тежък? Ами тежък беше преди това, че трябваше да победим на всяка цена след тези две загуби. Знаете как е, нали, в такива ситуации се подхожда, нали, ако не падне гол рано, после става това, което се случи. Но пък аз мисля, че футболистите подходиха зряло и второто по време успяхме да се решим матча, и макар че можеше и по-рано да го затворим. Пак казвам, както казах и на вашите колеги на вашето интервюто, че ние, нали, предните матчи, които загубихме, така ни беше направена програмата, че играеш понеделник, четвъртък и неделя, за 6 дни трябваше да изиграем 3 матча с дълго пътуване, и това мисля, че някъде повлия за загубата ни. Но и, както се казва, сега трябва да се освежим и да влизаме в мачовете по-агресивно, което, нали, ни е било едно от основните неща в предните години. Кешеров каква форма е? Кешеров, видяхте, че като има ситуации в 16 метра, е добре. Вече малко като, нали, физически той е футболния ритъм го няма, но се надявам с мачове да дойде. Три понеделнични мача се събират. Твоето мнение по темата? Ще, тъй като са футболни съюз, са много така чувствителни към това, какво казвам. Ще пропусна отговора. Добре е, нали, да играем в понеделниците. Аз имах като треньор на 16-ти. Събираха всички национални селекционери в Берлин за анализ на европейското първенство. Съжаление, направиха програмата така, че няма как да отидем. Това показва колко има респект към професията на треньора на националната. Калкан пропусна мача, какво му е контузията? За съжаление, първите прогнози са, че има разкъсани кръстни връзки. От нея е добре, се надявам да направите, тъй като има още, нали, има излив, и се надявам да не грешна прогнозата, тъй като очакваме да спадне тока, да се погледне пак на нула, но съжаление, ако е така, пропуска следващите месеци. 450 мача на въртя в елита. Как го коментираш? Ами, както го коментирах и преди, като говорихме за 400, толкова нерви всеки матч, не знам откъде ги намеря. Мерси. Тук ли си за наградата? Коя награда? Ами, тук трябва да си. Награда Варна. Почен граждан на Варна, за това питам. Тук съм. Мерси.